Дедо, маркира се. Можеш через бедно. Десто, Алекс, тебе подай ръка. Клякай малко, Стани. Клякай. Дигни ръцете горе и спъни нагоре. Айде, готов си. Дай му ръка, подай му ръка, Алекс. Двама човека, двама душа. Не скримо това, поправите, оставите свободни хората вътре.
Далек, той не изпита, Алекс взимае за втора. Браво. Пускай се едно, пускай се едно. Ajde, Alek. Bravo, bravo. Bravo, Alek. Се побрзо, бе. Ама не те не забавно. Засада е. Къде е засадата?
Чекам на тапка. Никој не влиза в топката, те се до хората. Топката никој не ја гледа. Кој е тримасти, бе? Или е долка, бе? Пенце, ајде, давај. Играј сам където можеш. Кесен. Аре, мина се, pričaj. Ајде, пау. Пау си беше. Добре. Браво. Браво, Ефе. Давай. Аре, Муци. Дай, Аре, Ефе! Ефе. Дай! Браво, Ефе. Ере, бе. Дай пак! Дай, Алекс. Браво. Браво, Ефе, браво! Марсак, ти имаш го. Гони го, би. Аре. Не дей, чакай друге по предвика. Дома сте. Ама Караш 10 сте, колко си запил там към търгове. Браво, Марто. Ајде, Муци. Ајде. Браво, Аки! Браво, Муци. Браво. Давај, гледај, Ефе, да ни се подбеда. Слизај. Дай! Ехеј. Спокойно, Ати, вънкай.
Пак. Не. Аре, Фенце! Аре! Аре, искай го те! Парката го, парката го. Добре, бе, момче. Вите, без ръце. Гледай, няма никой. Абе сега, тръгвай! Аре, браво! Аре, Вики! Браво! Браво! Трябваше да победиш да видиш. Спокойно, момчета. Към центъра. Дълга ще я пусне средата. Браво. Пази я. Браво! Мислете, момчета, мислете. Ама ние съди има, нали? Съди има, той никой не се обади от съдите. Играят. Съдията ми казва, играе. Причина има. Ще видяхме. Браво. Ще разказват там. Да. Средата, Марто. Трима са там, свободни. Аре, моли! Браво. Браво. Давай, Мони! Ори. Там бягли. Айде, внимавай, Ей, Браво!
Прибери назад. Менце поздраво бе. Защото не бързо да скачат от дърба и айде и кафета и всичко и накрая на ритъм си на Сутовин, че се излязат премиерка. Играе повече с карни, се удара. Заедно, няма на нула. Не, прибери назад в център. Ето. Тръгвай! Той е видял другото куче. Я се върни. Не, бе, Боже. Това е толкова просто, че колко набиеш и няма да ти върне внимание. Не, защото има друго малко, които ще аре, бе. Браво. Пъгов, пази я. А залепи го долу, не действа, ще гледаш. Ако има път, ще гледам. Браво, ти! Това прасето е куче. Айде, Аре, бе! Аре, момчета, стегнете се, айде! Можете! Той леко да спокои, защото да умеля ще да го заглавя. Обаче тя ходи да го започва, след да откача. Айде, взимай, айде! На инвалидна количка ги е на път. Аз не разбрах, че е спасно. Отвори. Айде, виси! Едно, тръгвай. Прибери към центъра, добре. Пробай бе! Атакуй! Що такова удар бе?